Здравейте! Днес ще ви покажа какво правя в един мой ден. Ще ви взема сега с мен малко на снимки и също така мисля да ви покажа как се храня в нетренировъчен ден, като в момента целта ми е сваляне на мазнини. Започваме с закуската, която ще ям на път. Ето ги, протеинови пържени филии, които реално не са пържени. Виждали сте рецептата, няколко видеа по-назад и с фъстъчно масло. Добре. Добре, така сме окей, всичко ни е точно. Това може да започнеш. Тишина. Ям само Ice Pro. Ще ме погледна мен. Какво трябва? Погледни зрителите. На тях им го казваш. Това ти е първата интеракция с аудиторията. Само, че това ям само Ice Pro ми е много чизи, честно. Добре, значи, какво ще кажем? Ice Pro. Не, чакай сега. Трябва да е нещо, което хем да звучи естествено, хем да звучи убедително за хората. Да. Тоест трябва да кажеш... Ям само Ice. Нали, ям Нали, до сега е гротеската, до сега сме казали ям само захар, което очевидно не е така. Но сега това, което кажем, трябва да звучи окей за хората. Изглеждам се едно не ми е харесало. Добре, в смисъл тук можеш да прецениш нещо, ако искаш да се опиташ да коригираш. Може да го направим още веднъж. Так му приключихме с снимките за Ice Pro. Сигурна съм, че ако имате TikTok, няма как да не са ви излизали тиктоците на Ice Pro протеинов сладолед. Ще ги тагна и долу в описанието, за да можете да съпортнете бизнеса. И съвсем скоро ще бъдем качени в профила, аз и приятеля ми. С рекламата, която снимахме днес, ще видите каква е. Така че последвайте Ice Pro, за да сте сигурни, че няма да го изпуснете. И освен това, понеже днешната тема на видеото е какво ям в един ден, в който не тренирам. Ето виждате, че и аз си позволявам сладко, но най-често е нещо без захар или протеиново, като сладоледите на Ice Pro. Така че това е много добър заместител на сладкото, ако сте на диета или просто искате да водите по-здравословен начин на живот. Сега ще ви покажа къде се озовахме и къде трябва да стигнем. Виждате ли? Не знам дали ще се вижда на камерата, но ето там има една рампа, която ние трябва да стигнем. И кръст, да. Вижте само колко е красиво. Не знам даже на камерата дали се вижда. Така, и сега ще ви взема с мен. Той казва, че ще ни отнеме колко? 10 минути. 10 минути. Аз не вярвам. Но понеже вече съм атлет и правя тренировки за издръжливост, не вярвам, че ще ме затрудни този поход. Оле, колко си сладък! Здравей! Как моли! Добре, намерихме си приятели още в началото. Там има още един. Как ме блъска с тази опашка. Леле, какво си сладурче. Ще му дам шишче. Така. Първата пречка е тук. Малко ни е страх този кон. Кучето ни преследва. След нас тония пазач. Много е сладко. Ще му дадем. Да. Ето, нахранихме го. Хайде. Замисли само тези картофи. Това сега е доста лошо. Може ли да преминем? По-скоро от него го е страх повече, отколкото нас. Ние ти имаме приятел. Да, кучето ни пази. Това е лесния хайк. Кученцето си върви с нас. И сега ще ви покажа. Вървим от 14 минути. Не виждам края да е скоро. Вървим от 5 минути. От 14 по-точно. От 5 почнахме пътеката. Ето ни.
Почти стигнахме уж, той така твърди. По принцип вървим от 20 минути, не от 10-15 както каза, но от 22 минути. Моля те, внимавай! Човек, страх ме да... Спокойно, безопасно. Мале! Какво? Аз ще получа инфаркт. Аз там няма да отида. Изпускаш. Много е хубаво. Не, няма да дойда там. Няма да дойда там. Моля... Няма някъде отида, трябва да го възнаградя. Красота. Много е красиво наистина, обаче хора, мен ме е страх от високо и честно казано в момента се чувствам доста некомфортно. Пишете в коментарите дали да слезе долу. Няма да слезе там, няма как да стане това. Чувствам се изключително некомфортно. Добре, ще го правя така. Това приключение имаше неочакван обрат. Ей там горе, където ви показах рампата, намерихме две супер сладки кученца, бебета. Очевидно захвърлени и седим и се чудим какво да правим, да ги оставим тук. Изобщо не беше опция, която на мен лично не ми мина през ума. И естествено решихме да ги върнем, поне додолу да ги върнем и евентуално да им намерим дом или да ги задържим за себе си. И точно когато се връщахме на първата къща, която е началото на селото, виждаме още едно бебе, което прилича абсолютно едно към едно на тези, които ние намерихме, и едно голямо куче. И точно в този момент се прибира собственика на къщата и на кучетата и ни казва, че това всъщност са неговите кучета. Някой ги е взел и ги е оставил горе на тази рампа. Сега, надявам се ние да не сме много наивни и това наистина да е това, което се е случило, защото в противен случай кучетата може би ги очаква същата съдба, да бъдат захвърлени, въпреки че за мен поне няма логика да изхвърлят две и да оставят едно. Но така, човека ни благодари, че ги върнахме. Ще оставя снимка, наистина даже стори качих, за да им намерим дом, но сега ще нам пише, че дома се е намерил, всъщност този, от който изобщо са си тръгнали по някаква причина. И даже, освен всичко, току-що ни срещна един дядо, по-точно стоеше си на портата и ни казва: разходихте ли се, младежи? Ние да, отиваме да си говорим. И така се оказахме с колко са 3 кила ябълки. Човека ни ги продаде. И така, аз бях готова да си задържа едното куче, нищо че аз имам, просто нямаше как да ги оставим горе. Бяха супер сладки и много ни стана жал, че някой може да ги остави оттам на студа да умрат. И така, прибираме се обратно в София, удовлетворени, че свършихме едно добро дело и се надяваме, че ще си ги гледат.